Първият тим на Левски проведе последната си тренировка преди шампионатната среща от новото първенство срещу Берое на Герена утре вечер. С отбора отново тренира Борислав Цонев, но той има да урежда отношенията си с предишен клуб и все още не е част от синята група. Доскорошният капитан Живко Миланов пък проведе първо занимание като помощник на Георги Тодоров. Миланов ще работи с бранителите на сините. С основната група не тренира Танас Курдов, а от списъка за мача с Зарали ще отпадне Каргас, който вероятно ще бъде продаден в скоро време. След заниманието бе представена новата екипировка за сезон 2020-2021 година. Хома, а изпълнителният директор на клуба Павел Колев призна, че няма новини около финансовото състояние на клуба, но увери, че в Левски обстановката на този етап е спокойна. За още интересни новини с картина, посетете секцията Спортал ТВ.